Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми господин премиер! Въпросът ми касае функционалните задължения на министъра на българското европредседателство, в случая Лиляна Павлова. И той е свързан, разбира се, с няколко факта, които бих искал да сложа в началото на този разговор. Първо, в по-голямата част от председателствата, които са минали през последните години в Европа, такава длъжност на министър по европредседателството на практика няма. В повечето случаи тези длъжности се възлагат на действащи членове на правителството, които го правят. Има случаи, в които те се възлагат на заместник министър на външните работи, който изпълнява тези функции да координира дейностите по европредседателството. В момента след България председател на Европейската комисия на Европейския съюз, на Съвета на Европа в този случай е Австрия. В Австрия, например, тази длъжност се изпълнява от двама действащи министри. Един е, доколкото си спомня, на културата и на медиите, който всъщност осъществява вътрешната координация, и още един друг, който прави външната. В нашия случай ние сме избрали варианта, в който Лиляна Павлова е министър на европредседателството, съответния, между другото, доколкото поне на мен ми е известно, персонал. Ако се налъжда, между 60 и 80 човека е персонала, който работи за нея, това, разбира се, не е цяло министерство, но това все пак са хора, които имат заплати и осигуровки, които се плащат от българските граждани. И тъй като председателството вече мина, затова за мен въпросът е какво прави в момента това звено, какви са функционалните характеристики и защо се налага все още Лиляна Павлова да изпълнява функциите на министър на европредседателството, съответно какво ще стане или какво се случва в момента с хората, които обслужват това звено. Иначе казано, какво работи Лиляна Павлова в момента, за да е по-просто. Благодаря, уважаеми господин Кутев. За отговор министър-председателя на Република България, господин Бойко Борисов. Заповядайте, господин премиер. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, уважаеми господин Кутев. В Европа има различни модели, а това като първо европредседателство, мисля, че беше важно за България и нямахме нито увереността, че имаме достатъчно и административен, и управленски опит да го проведеме. И затова избрахме варианта с нарочен министър по европредседателство. В периода на българското председателство на Съвета на Европейския съюз България се доказа като достоен, стабилен, отговорен партньор в общността. Успяхме да балансираме сериозни и трудни дебати, като демонстрирахме професионален капацитет не само на политическо, но и на експертно ниво. В тази връзка от държавните органи Румъния и Хърватия вече има отправена покана към България да споделим с тези страни натрупания опит по време на нашето председателство. Припомням, че страната ни е част от триото – Естония, България и Австрия, и към настоящия момент работим в непрекъсната координация с Естония и Австрия по приетата ни програма, като този процес ще приключи с обобщени резултати в края на 2018 година. Програмата, която изпълняваме в рамките на триото, е разработена на базата на приоритетите в стратегическия дневен ред на Европейския съюз, включително стратегията за развитие Европа 2020. Уверявам ви, че функционалните задължения на министър Павлова не приключват с официалното закриване на българското председателство в края на месец юни, а с официалното приключване на трио председателството, както е залегнало в практиката на Съвета на Европейския съюз и програмата за управление на правителството. Освен това, министър Павлова е председател на Съвета по европейски въпроси към Министерски съвет. Тя осъществява ръководството и контрола на този важен механизъм, чрез който се осигурява цялостна координация на държавната политика по европейските въпроси. Министърът за българското председателство ръководи заседанията на СЕВ и координира изготвянето на проекти, на планови документи, свързани с изпълнението на задълженията, произтичащи от членството на Република България в ЕС. Паралелно с посочените по-горе отговорности, допълнително с постановление на Министерски съвет, на министър Павлова бе възложено да координира седмата годишна среща на ръководителите на правителствата на страните от Централна и Източна Европа и Китай, която се проведе на 6 и 7 юли тази година в София. По време на тази среща с министър-председател на Китай взехме решение за създаване на глобален партньорски център в България, който насърчава сътрудничеството между страните, които участват в тази инициатива. Тази връзка възложих на министъра на българското председателство задачата да координира създаването
на центъра заедно с китайската страна. В изпълнение на този ангажимент министър провежда редица срещи и консултации съвместно с представители на различни български ведомства, представители на Китайската народна република и институциите на ЕС. На 20 октомври, сега след няколко дена, в София ще бъде домакин на срещата местните лидери на 16+1, което е също е част от инициативата за сътрудничество между Китай и страните на Централна и Източна Европа. Подготовката, организацията, дейностите и координацията за провеждане на срещата са възложени на Министерство за българско председателство. Заключение. След приключване на ангажиментите на Република България по изпълнението на трио програмата, свързано с Конституцията на Република България и действащото законодателство, ще бъдат предприети необходимите действия по закриване на Министерството и последващи процедури за извършване на ликвидационно производство. Благодаря за внимание. Благодаря, господин премиер. За реплика заповядайте, господин Кутев. Уважаеми господин премиер, от зададения така въпрос от мен, т.е. какви са функционалните характеристики на министъра, от вашия отговор на практика не разбрах какви са, защото вие ме уверихте, че има много сериозни характеристики и през повечето време говорихте за връзките с Китай. И за това, че сега трябва да прави нещо с Китай. Какво ще прави министъра по европредседателството с Китай, честно казано, аз не разбирам. Това, което разбираме, че това е една идея, която се появи преди известно време. Между другото, тя не е ваша идея, на президента на републиката. И ми е интересно, пък като предприемате такива инициативи, дали нещо сте съгласували с него. Между другото, това може всеки от вас от тя деца обаждат от залата да го провери, има го в медиите. Един ден преди да го обяви министър-председателя, беше обявен от президента. В смисъл, коректно е, когато го направи, да го съгласувате. Поне това, защото между другото идеите вашите и неговата са различни. Вашите да бъде нещо, което е правителство, неговата не е правителство. Но между другото, ако ще правите за Китай, що няма да правите за Щатите, друг въпрос. Но той не касае европредседателството. По въпроса за европредседателството има нещо, което е по-важно. И то, че в края на краищата, в момента вие ми казвате, докато върви тройката, ние ще имаме министър по европредседателството. И хубаво да има в момента начало на европредседателството стои Австрия. Австрия няма министър за европредседателството, а ние, които не сме европредседатели, имаме министър на европредседателство. Има два начина. Или да помолим Австрия да поеме разходите, евентуално, защото в края на краищата те са председатели, пак нямат. Ние като не сме председатели, що имат и до кога ще го имаме. Тоест, за мен логиката, поне вие не ми отговорихте. Може би в следващото си изказване ще кажете какво точно прави тя през това време. Защото всичко, което изброихте, две или три неща, те са абсолютно във възможностите на външния министър. И не виждам никакъв смисъл да поддържаме някакви хора. Аз наистина не знам колко са. Чух, че са 60 или 80, но това са заплати, които са приемали от 200 000 лева месечно. И в това време казваме, че нямаме пари за хората с увреждани. Ето ви пари за хората с увреждани, поне за част от тях. За дуплика, господин премиер. Господин Борисов, няма да има дуплика.